Вие гледате Code Health TV, а това е предаването, в което събираме трите ъгъла на нашия живот, на нашия триъгълен живот. Това е изкуството, бизнеса и спорта. Общия сбор винаги е 180 градуса. Днес имаме много як ъгъл там много срещу як. Нас. Ъгловат. Ъгловат. Човек, който занима като цяло... Човек, който спортува много дейно, танцува, да, много експресивен. И наш голям приятел, ние сме го кръстили, че е супергерой. Факт. Това е Флинк. Здравей, Флинк, как си? Здрасти. Как си ми так? Перфектно, защото съм за вас. Да те обявим и с човешкото ти име. Димитър Горанов, бибой Флинк. Yes. Няма човешко име. Няма човешко. Супергерой. При нас е супергерой, който няма човешко име. Да. Само Флинк е при нас днес. Ти се занимаваш с супер много неща, но може би това, което най-много хора знаят за теб, е, че ти си бибой. Mm-hmm. Ти си танцор на брейк. Брейк танци. Опитвам се. Чуда се как ли се нарича мейнстрим това нещо. За нас е брейк. Знаеш, по принцип брейк данс е мейнстрим. Абсолютно. Иначе е брейкинг, бибоинг. Това си мое от едно време. Какво се случва с брейка в България? В момента ли? Ами, имаше известен застой, както доста неща из изкуството и хип-хоп културата като цяло. Последно време ти знаеш. Говорили сме си неведнъж за... Липсата на споделяне изява, особено покрай мерките и всичко, което ни се случи последните там месеци. В момента има развитие, защото брейкинга официално е олимпийски спорт. Да, това е много интересно събитие, към което различни мои приятели в брейк средите гледат двояко. Да, така да кажем. Вече имаме федерация официално. Почва да се развиват лека по лека нещата. Нали, има различни виждания, не само в България, worldwide. Нали, малко има притеснения, няма как да не кажа обясни, за това нещо. Обясни на хората притесненията, защото именно. Масовата публика, когато чуе брейка става олимпийски спорт, си казват, окей, всички са yes, нали, признато е като нещо редом до големите спортове. Но къде е момента с притеснението? Е, точно ти няколко пъти го каза, големите спортове. Така. Наистина брейкинга е супер физически, което е едната част. Няма как. Това е малко, поне в моето виждане, е като речник на изразяването. Колкото повече владееш тялото си и се умееш да го запазиш през годините, да го изконтролираш, да търсиш, нон-стоп да си ученик, не, да не си доволен, нали, от процеса, да го оценяваш, но въпреки всичко да има един баланс и нон-стоп да се развиваш. Така трупаш все едно нови думички в MC-инга, като четеш, нали, и така нататък. Това е супер, чудесно, обаче... Спортния елемент. Спортния елемент, да. Притеснението ми е от това, че малко се губи танца, а то всъщност така е започнало цялото нещо. От изкъс и танц. И така всъщност благодарение на танца са се откривали всъщност нови движения, защото ти си изразявал изведнъж имаш нуждата да слезеш по-надолу, все едно да свалиш, да цъкнеш минус втория етаж. Да слезеш долу, да поразцъкаш малко. И откриваш, в смисъл, то те повлича музиката, всичко те повлича базирано на това как ти контролираш и усещаш дадения момент, дадения бит, всичко от значение. Хората, с които споделяш, това какво ти инспирира, те какво са направили, каква идея ти е дошла от това. То си е споделяне и си е изказ. И си изкуство. Мейнли. Изкуство. А как мейнли. Си го представяш този спорт в... средата на олимпийските игри. Смисъл, по-стерилно ли го виждаш? Оценяване тип, както е на гимнастиката, на спортната гимнастика, как има ли вече определени рамки, как ще изглежда състезанието? Малко трябва да покриеш всичко. Нормативи. Да, нормативи. Смисъл да имаш готин топ-рок, да имаш power move, физическата част да ти е много силна, чиста, да си лек, да няма крашове. Ако едно време всичко е било да излезе човек и да направи нещо по-различно, така че да е в себе си, да се откори от маста, има много голям риск да крашне, нали? Защото е ново, не е овладяно, не са много години, но ти не се страхуваш да пробваш пред хора. И това, когато се случи масово, тези проби, грешки, хората се инспирират и пробват, надграждат, не се притесняват да се пребият на джем. Да.
изпробвали са винаги, това е било мейн. Докато сега малко трябва да играеш на сигурно. Малко е да ти е чисто всичко, да ти е олегнало, да си го тренирал много време, да имаш изпипан сет, да ти е нагласен по музика, на осмичките, къде ще удариш, защото пък това е другия момент. Вече има авторски права по тези събития и трябва да има подбран плейлист, подбрани диджей, малко музиката е еднообразна. Не можеш да чуеш класика, нали, Джеймс Браун да ти хитне. Ще ми е много странно да го видя това нещо и няма да го има този сурови елемент, както един брейкденс батъл, защото ти си израснал покрай батълите, ние сме гледали много батъли и този, това, което го има вътре, просто не мога да си представя тази енергия, сега, която ти има. Хубавото е, че наистина ще спрат да ни гледат като гаменчета, като гаменчета, които се въргалят по пода, нали. Взима се на сериозно това нещо. Излизат хора, които са на световно ниво и смятам, че наистина е заслужено това нещо. Затова казвам, че аз го и подкрепям и не го подкрепям. Опитвам се наистина да видя най-хубавото от двете гледни точки. Има доста хора, които са underground и знаят за какво става въпрос и те влизат вътре, аз на това разчитам, нали, че наистина ще се запази. Все пак винаги ще има underground джемове. Доколкото те разбирам по някакъв начин това, което ви притеснява, е, че за да бъде обективно оценен брейка, бибоинга като спорт, трябва да има много ясни рестрикции. И това било креативния елемент, индивидуалността на всеки бибой, странността, защото ние тук и тримата знаем, че хип-хопа стъпва върху индивидуалност, върху иновация, върху собствен стил, авторство, някаква твоя биография в движенията ти, ако си MC в текста ти, т.е. това ти кой си. И ако всичко това се стилизира и се сложи в една кутийка и всеки казва, окей, това е стандарта, това трябва да направя, за да имам тия точки, а изкуството ти може, е чао. Да, да кажем, че твоя изказ е много по-добър само в стъпките. Да. В един сайфър, преспокойно, един човек, който, както казваш ти, се изразява и смело си казва целия си живот чрез движение, чрез топ-рок, да кажем, влиза и танцува само горе. Така го чувства. В това е дълбал, в това е много добър в изразяването си и в това да споделя с другите хора. Влиза и разцепва само топ-рок. Другия човек, да кажем, не се изразява толкова добре, а е all-rounded. Този с топ-рока, независимо, че е само един от елементите, които фигурира този стил, може да спечели, то се усеща енергийно, на всяко ниво, нали, от хората, които са в този сайфър. Докато това малко не може да се случи на Олимпийските игри. И не може да се измери. Да, защото този човек трябва да покрие другите боксчета. Той като не може да покрие другите боксчета, няма как да вземе другия човек, който е all-rounded, но да кажем е една идея по-стилизиран. А обмислил ли си варианта да се получи някакво разделение на... в самата брейк култура, давам пример с баскетбол. Олимпийци? Да, давам пример с професионалния баскетбол и да кажем стандартния вариант баскетбол и това, което имаме на стрит кортовете 3 на 3, когато се играе, или 1 на 1, т.е. стрит баскетбола. Да. Едното е игра за милиони, с много ясни правила и така нататък. Другото е фристайл, свобода, индивидуалност. Знаете много добре и двамата какви играчи има от стрит баскетбола, които са изцяло артисти. Те са индивидуални плеери. Абсолютно. Дали може нещо такова да се случи в брейк? Опасявам се, че... Две школи на разбиране. Опасявам се, че да. Това, което за мен е важно, хората да не забравят откъде е тръгнало цялото това нещо, да се уважават. Защото така или иначе, в края на деня може да сме някъде в един сайфър и просто да е having fun. И от това идва цялото нещо. 100% дори хората, които ще бъдат на Олимпийските и биха пробвали шанса си, пак казвам, има много underground cats, които въпреки всичко биха се пуснали, биха го подкрепили по тази форма. В края на деня дори тези, които пък подкрепят само олимпийския вариант, не могат да ме излъжат, че се не си пускат тайно вкъщи едно тракче и не са е така. И не си рокват. Независимо, че... Смисълто... Просто душа. То е това, то е това. Никой не може да ми каже, че не е това. Защото така е станало по натурален път. Цялата култура така се е зародила, ти знаеш. Може би запазването на артистизма в брейка ще дойде точно от връщането му под земята. Защото в момента,
като се замислиш, то е супер мейнстрим. Виждаме брейк навсякъде в реклами, филми, музикални клипове. Съгласи се, последните 20 години, последните 20-25 гръмна много. Да. Имаше си затишия, ама то колелото си се върти със всичко е така. Но може би, ако се върне част от културата, подземието, там ще може да се твори. И то се случва. Мисъл, има си хора, които си го правят. Просто в България населението е по-маничко. Като цяло разбиранията са главно в една посока повече. Хората не са чак толкова отворени. Аз затова се радвам, че има такива мини комюнити. Просто като няма много голямо население, самите комюнитите не са чак толкова големи. И това може би е единственото нещо. Другото, което ми прави впечатление, е, че в момента дамите са доста по-смели, натискат доста повече от момчетата. Яко. Не знам, мързили ги мъжете, не знам какво става, не искам да говоря за всички, но такова е моето впечатление, защото аз имам предимно бигърлс при мен, които са доста по-сериозни от момчетата, идват доста по-често, интересуват се доста повече и си дават доста повече зор. Въпреки, че са по-малко, се опитват да танцуват с момчетата, натискат, не им се дават. Тоест, това е един от случаите, в които либералното отваряне на света е много за добро. Брейка се отвори за женско участие, което е супер. Да, смисъл, то винаги е било, но някакси момичетата са, не са виждали, че могат да го направят. Като дойдат, като им покажеш, все пак ние сме минали през някакво поколение и вече сме смелили някаква информация, знаем как да я поднесеме така по-лесно да се почне отвътре навънка, да видиш този човек, нали, какъв му е живота, да го предразположиш и тогава да видиш към какво е насочен, как го влече самия танц, за да можеш да му покажеш бейсика, така че да си го смели лесно, да се изразява по-бързо, тези крачици, нали, да са една идея по-лесно достижими, да не са 5000, да са 500. Аз искам малко да си поговорим и за това, което Орлин спомена, навлизането в мейнстрим културата, пък на брейк танците. Много балети, които са по телевизионните формати, много клипове, които виждаме оттам. Няма толкова брейк денсинг, колкото много бибой и бигърли има. Това навлизане на други стилове в брейкденса, как го виждаш ти? В смисъл, че ти, за да бъдеш бибой в мейнстрим културата, трябва да знаеш и да умееш и много други танци, да можеш и бъде модерен балет. Ясно, много хип-хоп, латино ритми и така нататък. Какво мислиш за тази страна на популяризирането на танца? В момента малко всичко е хип-хоп танц. Няма хип-хоп танц. Да. Защото това е култура. Хубаво е да го кажеш пак това. Да, затова го казах пак. Да. Готино е на ню стайла или олд стайла, или както в момента е модерно да се нарича хип-хоп танца. Но как да се изразя така, че да не е биф и да не е грубо? В смисъл, искам да го кажа наистина така, че да... Абе, хората трябва да си дават малко повече зор. И това, че се ползват други стилове, то е машъп, изразяване. В крайна сметка е танц. Е, това е супер. Брейкът каза, почва като машъп на стилове. Да. Чудесно е. Наистина няма лошо човек да се развива и да си обогатява речника. Пак казвам, както в начало. Но ресърча и респекта. Мисъл е това. За мен е много важно, ще го кажа. Пак използвам чуждици, извинявам се за това нещо. Уважението някакси, това да си направиш проучването, да разбереш тези движения откъде са, да разбереш на какво са базирани, какво изразяват, какво носят те за теб. Защо ги правиш? Защото са модерни или защото наистина казваш нещо с това нещо? Да. Колкото и странно да звучи. Тогава всичко си има подкрепа, има си гръб, има си бекъп. Аз съм чел, разучил съм, отдал съм си уважението, знам за мен какво е и знам аз какво казвам. Ако ти, докато правиш едно цяло влизане или едно цяло изразяване на дадена песен, и аз те спра, примерно, да можеш да ми обясниш какво казваш в момента. Както да не блещолевиш просто глупости в емсиинга, а да знаеш какво казваш. Мисъл, имаме си пример тук. Както и да е, не искам да ти правя реклама, но си е факт. Сега факт е, че си наистина човек, който си изразява. Но сега ти си на гости, аз като един адвокат на дявола да те питам, защото имаме с тебе много приятели, които са част от това, което се нарича хип-хоп танци. Да, така има е. Има пионери в България като Гоши и хора, които са много сериозни и са хора от културата. Как би се наричало нещо такова, алтернативно?
ако не се нарича хип-хоп танци. Защото и мене точно този термин много не ми харесва. Точно но защото то си е знам... Party Dance, New Style е... Party Dance, New Style, да. Има варианти. Има варианти колкото искаш. Все пак това е нещо... Да. Това е етикетче, което ни кара да се разбираме просто по-лесно. Да. Това не ти категоризира на тебе изразяването. Е, това е проблема, който аз виждам. Това, че ти си се записал на еди какво си, трябва да те категоризира. Затова много хора се отказват от това да започнат с брейкинг. Защото като чуят брейкинг, те си представят веднага въртенето на глава. Да. Но това е етикет. Мисъл, не значи, че ти не можеш да си изразяваш само стоп рок, както... Не, те изключват, че въобще има танцувален елемент все повече и повече. Точно така. Става това са тия деца въртат на глава, хип-хоп танци, а тези танцуват. Да. И се слага чертата. Пляс. Да, това е проблем. А всъщност то не е така. Този етикет, ако се махне, всичко си е въпрос на това да се забавляваш и да... Добре, като има една школа, ти си навътре в школите, защото ти преподаваш в някакво такива. Как маркетирате това, което вие преподавате? Вие казвате, предполагам, че на аудиторията, ние преподаваме хип-хоп танци. И вие влизате в този коловоз да казвате на хората, че това са хип-хоп танци, така ли? Не, аз начин смисъл, винаги съм държал да си е брейкинг. Да, ти преподаваш това. Брейкинг, да. Въпросът е следния, че точно е това, този етикет пак казвам. Той кара хората директно да си мислят нещо конкретно на база на видяно, чуто и така нататък, но това всъщност не ти е изказа, не ти е изразното средство, не е изкуството, не е самия танц. Да, то е етикет, обаче ти като го махнеш, то може да е абсолютно всичко, каквото ти пожелаеш да бъде. След като отидеш, направиш си проучването, научиш бейсика, видиш, всъщност колко е мащабно, на мен няма да ми стигне този живот, може би още два. Аз веднага се сещам как преди няколко години на MTV награди ли беше, на грамитата имаше категория, която се казва най-добър хип-хоп албум. И сега за повечето хора това значи, да, нали, рап нещо, черно, това, онова, тия ретро термините. Да, но за хората, които са част от хип-хоп комюнитито, няма такова нещо като най-добър хип-хоп албум. Има рап албум, има трап албум, има може би сол, ритъм енд блуз и така нататък. Хип-хоп албум аз го виждам директно, извинявай, че те прекъсвам, като най-добър албум от брейкъри, MC-та, графити райтъри, DJ и каквото се сетиш вътре, колаборации и така нататък. Може би албум и може би трябва албум с такива хора, с легенди, с историята на културата. Казвам го, защото много хора биха си казали, леги са по тия хип-хоп сноби, какви неща се хващат, нали, дали е хип-хоп танц, дали е брейк. Да, но тия думички са важни. Важни са. Защото когато една дума загуби смисъла си, ние спираме да мислим за този смисъл. Точно когато спрем да възприемаме хип-хопа като култура, с всичките му елементи, MC, B-boy, DJ, брейкденс, графити, битбокса, ако искаш да добавиш, стритуер, защото и това е поделемент на хип-хопа, начинът по който изглеждаш. Всичко това е една цяла култура. И когато просто кажем, това е музиката, това е корпоративният продукт, който се продава. Така, ние продаваме хип-хоп. Искате ли малко хип-хоп музика? Да. Така както и да е. Аз искам да те върна малко на това, което каза, виждат ни като това е тия хора, да се въртат на глава. Когато аз бях малък, беше много модерно децата да започват да тренират брейкденс. Аз забелязвам последно време от хора около мен познати, че всъщност родителите ги е страх да запишат децата си при тези, които се въртат на глава и си чупат костите. Има ли го този момент? Има ли по-така резервирани са хората да запишат децата си на такъв тип, такъв тип танци? Аз смятам, че в последните години има достатъчно методики, техники, с които да си запазиш тялото. Да. Предишният гост, както споменахме одеве, е говорил точно за една от тези части на тялото и елементи, глезените и така нататък. Демек имаме супер много информация. Заляти сме от информация. Въпросът е категоризиране и да знаеш къде да търсиш, правилно да отсяваш, да знаеш тялото си, да си го познаваш. Винаги стават грешки. В смисъл, това е нещо нормално, може да ти се случи на улицата да се препънеш. Когато на мен ми се наложи да си оперирам левия менискус, човека, с който... Ще влизаш в политиката. Човекът, който... Те вече, всеки мога да влезе в политиката. Как ти да е? Не задълбаваме там. Човекът, където беше
в една стая с мен, просто беше клекнал. Аз това го правя от както се помня. Спортувам от 6 годишен. Тъй, че... Спорта, за да избягваме тези травми, а не да избягваме спорта, защото да не дойдат тия травми. Точно. Ако си пазиш тялото и си смарт и наистина го правиш не само за да бъфнеш и да изглеждаш нацепен, примерно, защото това е една стена такава. Това е точно като базика да си, си нарисуваме почките. Да. Yeah. Точно на този принцип е, защото засилването на една мускулна група не значи, че си хелти. Е здравословно. Да, е здравословно. Да. Това води до дисбаланс и много често и така нататък. Да. Тъй, че е много важно анатомически да се познаваш, да знаеш как да, къде да четеш, къде да се интересуваш, как да се грижиш за тялото и всичко, да не се бърза, да се случва постепенно и по този начин ти може да се запазиш. Имаме примери. Мисля, шараото Бибо Ема от моето крило, който толкова години, вече не знам, 25 години ли е на сцената, смисъл и преди това се занимавал с народни танци. Да. Да чукнеме на дърво. Не е имал, да, не е имал травми, това са колене и така нататък. Той е още доста български бои вече, които са с много дългогодишна кариера. Да, да, Пешо, Мисъл, Шараут. Да, много са хората, аз нямам Марги, всички. Да. Дори има хора, които сега си качват нивото, пък са на тези години. Нали? Да, обаче ние знаем откъде идва твоя никнейм и знаем също, че твой стил не се предразполага към повече травми. Ние знаем, че ти си имал своя, как се казва, fair share на травмите. Да, да, така. Защото такъв ти е стила. Променя ли се с времето, когато вече наистина напредват годините, напредват травмите? Променя ли ти се стила? Ясно, че се променя повече това, че ставаш по-образован за тия проблеми, които ти можеш да имаш, но почни да внимаваш повече. Погледът ти се променя. Хубавото на тези травми, аз не ги гледам като нещо лошо, защото това ме научи на какво да наблягам, къде да гледам и какво да преподавам. Как да преподавам и как да го обясня, защото то ми е минало през усета, така ще го нарека. Защото едно е да кажеш на някой, примерно, пребери си плешките, едно е да му обясниш точно какво да усети, чрез какво движение да го усеща, как да го забелязва. Да използва сетивата си първо, да се гледа в огледалото, да ги види тези неща и да сравни усета с погледа си. После няма да има нужда от огледало и ще може да се пренамества, колкото има умно да звучи това нещо. По този начин успявам да се подобрявам и да се съхранявам, независимо, че съм минал през някакви травми. Смятам, че флоу ми е доста по-добър сега, а аз стила си не съм го загубил, защото знам, мога да го контролирам, кога да го включа, знам кой трак как ми влияе. Мога ти си сравнително млад за брейк. Ти си на средата на пътя, да, така да кажем. Да. И се усещам, че знам къде да засиля, къде да намаля вече. Много по-контролирано е сега. Определено имам доста повече safety zone. Нали, като се контузвам, даже много често се случва от някаква тъпотия, която дори не е свързана с брейкинг. Съм пробвал нещо различно, дъра-дъра или от пренатоварване и претренирване, да кажем. Другата глупост, която аз си признавам, че работя върху нея, когато видя, че си дигам нивото и съм, дай, трябва да донатисна. Също така преподавам тайквондо, занимавам се с това от цял живот и като тренирам и там, искам с някой, примерно на индивидуална тренировка с някой да потренирам, да го надъхам, да му дигнем нивото, примерно като подържиме лапи, след това ще играем малко. Виж колко е интересно. Брейк баталите, бибой баталите са започнали като средство за избягване на конфликт на улицата. Да. Това е, много по-добре знаеш историята от мен, но да кажем с две думи, това е нещо, което бандите в Нью-Йорк в един момент някакси натурално се ражда и става танца, става заместител на битките. Battle dance. Точно така. Да. А паралелно с това избягване на конфликта, ти обаче се занимаваш и с един много сериозен боен спорт, с тайквондо, ти ни каза. Къде почва пътя ти там? Между другото, шараут за Африка Бамбато, защото той е един от трудоначалниците на това да се избегне конфликта с танцом. Това е само за нашите хип-хоп хора, които гледат този разговор. Да. Как започна пътя ти в тайквондото? Запалих се като дете. Баща ми ме заведе в залата на Герена. Бог да го прости, моят треньор Александър Русев. Наистина ме запали още на първата тренировка. Този човек беше толкова сериозен и такъв респект излъчваше, че просто ме погледна
попитаме, искам ли я тренирам, и аз нямаше как да откажа. Аз бях, просто бях така. Хипнотизиран. Тук, да, да, наистина имаше някакъв съспенс даже, такъв лекичък преди да отговоря. И така ми започна пътя, залата беше пълна и всичко, което този човек е приичвал, и сега ние заедно с Ники и с Живко, които сме му ученици и продължаваме пътя му в новата зала, се опитваме точно по този начин да преподаваме. Това е самозащита. Мисъл, болен спорт е да, но е за самозащита и всичко е за непоколебим дух, за вежливост, за уважение, за самоконтрол. Идеята е това, да овладееш тялото си. Пак аз затова го връзвам с брейкинга, защото там имаш ритмика също, там е танц. Там е отпуснатост, фикс, усещане на тялото, дистанция, мувмент, дишане. Пак е контрол, пак е това да имаш гъвкавост, но да можеш да я контролираш на друга висота. Наистина са супер навързани нещата и по този начин го връзвам с батъл денса, защото дори когато си на професионално ниво, ти не искаш да нараниш до така степен твоя противник. По-скоро ти искаш да покажеш техника, да си направиш точките, ти знаеш, защото и ти се занимаваш с тейквондо също. Да покажеш уважение и да надиграеш противника си. В смисъл, по-скоро игра на шах и на... Да. Аз точно бих репликирал... Battle Dance е нещо такова, извинявай, че ще прекъсвам, но да, то е точно такова. Да. Мисъл да надиграеш човека, той какво ти подава, каква комуникация с движенията, които изпълнява, какво значат. Да. Той може в Battle Dance може наистина в бибоинга да пусне едно движение и да ти каже, аз знам, че ти това го правиш, я виж моята вариация, каква е. Това е моят начин да го направя това нещо. Какво ще кажеш? И то става един разговор без изобщо да си казваме каквото и да било. Според мен и бойните спортове преподавани, и бойните изкуства преподавани по начина, по който трябва да се преподават, също толкова се избягват истинските физически сблъсъци на улицата. Според мен, защото аз съм забелязал и покрай моя отбор, когато съм тренирал, че хората, които са били в моят отбор, никога не са били в битки на улицата, никога не са били. Аз също предполагам, че и всичките от твоя отбор са по същия начин, и дори децата нямат нужда от това мерене на сили на улицата, защото те вече... Плюс-минус, за жалост на някои хора се е случвало да трябва да се защитават, но пък ето, че им е помогнало и са успели нали, да чукнем на дърво, не го пожелавам на никой това се случва. Но се е случвало дори на нови ученици, на една ученичка и се беше случило и така го прие малко по-смирено, не се стресира толкова много, разбираш? Не се е стигнал до някакъв крайен конфликт, но се е чувствала готова, че може да се защити и това е нещото, което не е да злоупотребяваш, но да се чувстваш една идея по-сигурен. Мисъл, знаеш, че имаш някакви умения, които могат да те предпазят, да защитат живота ти или някой твой близък и така нататък. Всичко се случва все пак. Няма... А какво се случва с твоята, как да наречем, актьорска кариера? Защото ти си се снимал в доста клипове на така големи популярни поп-имена в България. Имаш вече и филми, които си заснел. Как се случва това нещо? Изобщо интересно ли ти е? Участваш в един от филмите на Ники Илиев. Да, да. Сега предстоят и други неща, доколкото си ми споделял да излизат, но как тръгна натам? Ами, стана благодарение на Seven Talents. Тогава имаше едно Dance Reality, което аз бях, нали, то беше много готина идеята, всичко беше чудесно. Аз бях малко по-скептичен на моменти в интервютата си, точно заради нещата, които говорим, нали, как беше представено на публиката понякога, хип-хоп и така нататък. И в крайна сметка накрая се оказа, че продуцентката е била Боряна, на която благодаря всъщност, че дойде след това. И ми каза, харесва ми, че си истински, че си казваш нещата, независимо, че нали, не гледаш чак толкова много имиджово всичко да е цветчета и розички на интервютата ми, си малко по... Нали, това е готино, това не е готино. Това е готино, това не е готино. И ми каза, тук има една роля за един уеб сериал, където искам да изиграеш нали, малко по-лошо момче, да бъдеш един квартален дилър и така нататък, което за мене беше, аз съм тотално другата крайност. Все пак, вижте къде се намираме и за какво си говориме, нали, за здравословен начин на живот. Това беше първият ти актьорски опит, така ли? Да, аз винаги, като цяло, винаги съм се филмирал, няма какво. Да, няма какво да се лъжим. От малък си спомням как гледахме Star Wars с нашите.
И се прибрах в нас и директно те свет като лампата, аз тичам се тя, гаса лампата и вада един фенер и почвам да издавам странни звуци, да тичам из къщата, нали, което е... Ама Люк ли беше или Дарт Вейдър? Нямам си не идея. А, не, Оби-Уан. Оби-Уан. Да, Оби-Уан. И... Общо взето, винаги съм го усещал това нещо. Бил съм наблюдателен. Като гледам един филм, никога не съм гледал просто... Дори да е най-лошия филм за много хора, се опитвам да разбера кое от кой ъгъл, как е снимано, режисьора какво си е мислил, как е станала комуникацията, как са се готвили актьорите, по какъв начин. Обожавам стънтове, стънт-дъбали, каскадьори, защото даже шараут с тях, защото... Каскадьорите са супер хора. Супер хора, да. Които са зад актьорите и актьорите всъщност, нали, взимат и тяхната слава за това нещо, което е супер благородно от страна на тези хора, защото един актьор, който не може да се справи с нещо супер сложно, има хора, които го правят за него. Да. Невероятно е просто, наистина. Това позволява филмите и киното, нали, да са на много високо ниво. Каква е разликата от снимането в клип и снимането в филм или в сериал? Зависи от ролята, но доста неща са еднакви и точно това ми е позволило и да навляза малко по-лесно. Гледам да съм натурален, ако ролята е далеч от мен, както се случи в последното нещо, което беше най-голямото им предизвикателство, но няма сега да споделям за него. Наистина се опитвам да погледна през тези очи, да го навържа по някакъв начин с човек, да се опитвам да мисля по този начин, по който да се трябва. Да се сетиш за някой, който познаваш, вероятно. Примерно, да, или какво съм гледал на времето, или да извадя нещо от собствения си експириенс, от чувалчето, като емоция да си припомня. Дори ако съм имал негативна емоция към даден персонаж или даден тип човек, а в следващия момент ми се налага да го играя, това също ми е от полза, защото съм забелязал и съм видял в детайли някакви неща. Да. И мога да ги използвам после върху себе си, нали, като... Да наблюдаваш себе си, да наблюдаваш другите, ключа към успех, това, което мога да заключи да, така. Да. Добре, ми за съжаление ни свърши времето, това е много тъжно, когато така прекъсва един наш разговор, няма. Знаеш, че ние... Дай за финал два съвета или три съвета към всички наши зрители, това е здравна телевизия. Да. Как да поддържат според теб най-успешно физическото и психическото си здраве? Стегнато. Супер, стегнато, директно казвам, че трябва да се кара леко по леко. Да. Трябва да се вглеждаме в детайли малко повече. Когато търсиме здраве, мисля, трябва наистина упражненията, които правим, да ги преразгледаме от долу нагоре, по стълбичката, да не се хвърляме директно към най-сложните неща, да видим активацията ни каква и да се фокусираме върху усета. Усета ни малко бяга, а той за мен е супер важен. Наистина да усещаме себе си емоционално, физически. По-зен да играме, да, по-спокойно. Да, наистина да анализираме нещата и наистина да имаме усет и да се вслушваме в... За още такива готини разговори в нашето предаване, както и в цялата програма на Code Health TV, абонирайте се за YouTube канала. Бийте към банката и ще чуете звука.